Дойде един пич с пениборд и избута 100 км. С пениборд! Здравейте, ние сме Банда ТВ. Днес сме с Дани и Гаво. Здравейте, момчета. Здравейте, момчета, разкажете ни повече за вас и вашето приключение, което ви предстои в България. Здравейте, драго ме. Здрасти. Аз съм Дани от Шарена фабрика и с Габо се запознахме може би преди 2-3 седмици, когато и двамата, без да се познаваме, решихме да прекусим България на скейт. И ни свързаха и така се задвижи цялото нещо. Той Габо има история с прекосяване на някакви географски ширини. Има някаква. Ама това, което се случи с Дани е много интересно, защото без да се познаваме, без да съм видял нещо в социалните мрежи. По същото време. По едно и също време, имаме един и същ план и дълго време се чудих кой маршрут да взема, за да го направя това нещо и се замислих, че горе по река Дунав ще е най-спокойно, което е и неговия маршрут. Единствено Велико нас свърза нашия фотограф. И защо не сте двамата едновременно? Да. Защото това ви Още прави много повече, като някакви все едно сте най-добри приятели от цял живота. Всъщност е много интересно, че се познавате от 2 седмици. Така че Точно. Нищо случайно няма. нищо случайно няма, да. Добре, Дани, да ни разкажеш малко за теб. Аз съм родом от Шумен, преместих се в Щатите преди доста години. Като бях на 10. Общо взето започнах да работя в един скейт парк, почнах да живея там, всичкото време си го прекарвах там. Обаче нещо не ми харесваше живота в Щатите и събрах си багажа в 2 раници и драснах за Хаваите. 2 раници и дъската, много ясно. И там... Много добро, извинявай, че те прекъсвам, просто някакси как решаваш да фанеш 2 раници и да драснеш на някъде. В смисъл 2 раници, просто нещата, които продадох абсолютно всичко и това беше essentials, само това, което ми трябваше. Аз бях доста млад, около 20 някъде и просто търсих нещо по-силно, нещо за което да живея, нещо за което да усетя като моето. Някакъв смисъл. Да, точно смисъл на живота. Защото ме беше в Щатите всичко по някакъв начин вече е измислено, всичко е в кутийки и нямаш много свобода да твориш. А като скейтър, аз почвам да карам на 14, винаги съм бил в смисъл с това, което си наложа, аз колкото тренирам, това постигам. Ако не се мъча, не мога да си го постигна. И това исках за живота ми също, а не да ми казва някой сега ще ходиш в колеж, сега ще ставаш икономист и така нататък. Така че... Тръгнах. Супер. Добре, разкажи ни какво стана на Хаваите и каква ти е историята с земеделието. Спах по канавки, в пещери, по дървета. Там има готини скейт паркове, между другото. Научих се как да карам сърф, 2 пъти се отдавих и общо взето... Да, търсих нещо. Но откраднаха ми всичките пари една вечер, които не бяха много, но пак бяха всичките. И се чудих какво да правя и тогава ме приютиха едни пичове. И се преместих да живея от тях. Те между другото впоследствие ми станаха като най-добри приятели до ден днешен. И така, готвим си там нещо и след това лягаме да спим. И на сутринта един пичага, той се казва Ravenfire. Ама рано сутринта да става и почва да блъска навсякъде и да крещи и да казва: ставайте, всички отиваме на интродукция, на въвеждане на пермакултура. Ставайте време за първи урок по пермакултура. И аз викам: човек, какво е това нещо? Тук какво съм се забъркал, какво става? Ravenfire. Да, да. И обаче като добър гост, трябва да уважиш. Той ме е нахранил, сготвил, така нататък. И ставаме. Даже кафе, няма закуска, няма кафе, няма нищо. Направо качваме се колата и отиваме. И аз от уважение просто отивам. И отиваме на някакъв имот, който беше уникален, красиво. То по принцип Хаваите, да, навсякъде си е красиво, обаче това беше много хем диво, хем пипнато.
И отивам там и имаше някаква водеща, която разправяше за как целта на човека, не целта, а как истинската сила на човека е разума. И как с този разум ти можеш да промениш много неща за добро и за зло. И природата може да я пипнеш така, че тя пак да си е дива, обаче когато започнеш да я разбираш и да работиш с нея, ти можеш, то се казва твикване, може да й помогнеш, тя да се развива по-бързо и да е по-устойчива и да ти носи на тебе много голям output. И то даже в пермакултурата има един принцип low input, high output. Когато направиш едно нещо правилно, то прави 9 други неща за тебе. И аз супер много се закачих, защото това просто не го бях чувал преди. И се връщаме обратно вкъщи. Нали, то беше може би 8 часа лекция и се разхождаме из имота и беше много красиво. И след това се връщаме обратно вкъщи и се запалихме супер много да градинарстваме. Обаче Хаваите е сравнително нова земя. Нали, той е вулканичен остров. И ние искахме да си направим легла, където да отглеждаме земеделие, да отглеждаме зеленчуци. И мисля, че този имот беше около 4 декара, един акър. И от 4 декара с греблата събираме хумус от всякъде. Само и само да направим 2 малки, скромни, дигнати лехи. Хумус няма. Хумус е почва. Хумус е почвата, да. Първите 3 см отгоре. Нали, най-пълноценното. И тогава ми светна човек в България. Колко съм копал, колко надолу, надълбоко съм копал, колко много и земя, и почва, и 4 сезона, защото нали, 4 сезона са изключително важни за циклите в екосистемите. И така, и останах аз там дълго време, но след това се опитах се да живея обратно в Нешвил, където по принцип бях, обаче ми беше много някакво стерилно и се върнах в България 1 юни 2012 година и веднага запознах се с Мишо, той ме направи въвеждане на пермакултура, след това с Ракеш направих едно PDC, след това в Прага с Джордж Сорбол още едно PTTC и сега съм учител по природосъобразно земеделие, водя курсове в училището, където работя и това общото ми е живота. Природосъобразното земеделие и скейт. Велико. Велико. Яко е. Да. Браво. Аз се кефя принципно. Ме лично ме вдъхнови. Сега да не те видим с греблото на... Аз също се занимавам с гребла, но не точно спорт. Добре. Габо, ами твоят път до момента, в който се запознавате с Дани, какъв е? Доста криволичи. Не е бил един прав път, по който съм вървял някои пъти. Да, изпадал съм в такива екзистенциални кризи, които не знам какво да правя в живота. Това пътуване, което беше в Европа, беше един от тия пъти. Просто се чудих, не исках да ходя повече на работа, на която бях тогава. Но не знаех какво действително искам да правя. И си казах пък, ето, като него ще вземе една раница. И тръгна в А може да разкажеш повече за хората, които не знаят, виждаме причината, но какво беше точно пътешествието, което направи, какви бяха последствията след като се върна от него, като как си се чувствал, какво си постигнал, защото ти каза, че си бил в един момент в твоя живот, в който не си знал точно какво се случва, искал си да промениш нещо и затова си предприял това пътешествие, което е доста смела постъпка, защото 3000 плюс километра. Как реши въобще това да го направиш? Как премина цялото нещо и какъв беше резултата след това за тебе? Живях една година в Испания, в Барселона, естествено меката на скейта. И се контузих, трябваше да се прибера в Бургас. Та докато бях в Бургас, се чуди дали не е време да оставя скейта малко на заден план, да почна да се занимавам с нещо по-сериозно. Нали. Последните години винаги работя по 2-3 месеца,
взимам парите от тези работи, които съм работил и пътувам наляво надясно, скейт. Спане по приятели, хостели. Да, знаете, Скейт лайф. скейт лайф. Точно. Общо Само- всичко опира до това да караш. До тази свобода, да. Супер, да. Само, че си казах, може би трябва да направя нещо по-сериозно. Отделно и приятелка си имам, не мога цял живот и да разчитам и на нея и да я вкарвам в такива ситуации. Със сигурност не е цял живот. Та да, реших и си казах, може би след тази контузия трябва да оставя скейта на заден план. Сега 2 месеца в Бургас и влезе за да се поуправя. Първото ми жит направих е да си купя нов скейт, естествено. И седя и се чуя, добре, какво мога да направя, за да... Не знам, хем да ми доставя удоволствие, хем да го превърна в нещо по-специално, от което може да изкарам и някакви средства и така нататък. И си казах, що пък да не си направя канал и да снимам нещо готино. По-готино да снимам, по-готино да снимам. И се сетих за Чад Карусо, който го направи това нещо в Щатите. И проверих в Европа. Имаше един пич, деца беше пробвал от изток на запад, ама пада и се контузва лошо. Още в началото и си казах, да видим от север на юг как е. Норвегия, Нордкап. Си викам, това ще е много крейзи. Да си го записах на един лист и си казах, че потенциално това нещо може да бъде изпълнено. Значи това е било февруари месец, когато ми дойде тази идея. И май месец летях за Норвегия с моя Вера. Без подготовка. Наистина намерих спонсор. Намерих човек, който да ми дава 10 евро на ден за храна, базови неща. Моите приятели ми бяха купили палатка, ултралека палатка, спален чувал, пауърбенк, камерката, телефона. Буквално не знаех къде отивам и какво ще се случи, но и бях в такъв момент от живота, в който не мислех. Наистина исках просто да отида да го направя това нещо и знаех, че нещата после ще си дойдат на място. От само себе си. Можеше да науча толкова много неща и това се случи, не? И така стигнах на Нордкап, отнеми 3 дена да стигна до там с моят приятел, който беше с мен. Имахме се маршрут. Горе беше 10 на 15 градуса. Беше 24 часа слънчево. Така де, светло. Тогава не залязваше. И така, озовахме се горе и почнахме да бутаме. Това колко на ден горе-долу, колко километра минахте? И колко часа естествено в бутане, защото не всеки, който гледа, знае. Ами в началото бяхме изчислили да минаваме по 80 км на ден. Само, че не бяхме изчислили това, че спим на палатка, не се храним редовно и достатъчно. И отделно сме с раници на гърба. Нямаме някой, който да ни носи багажа. Но това са още колко 6-7 кг на гърба. И имаше дни, в които сме бутали по 80, ама после го променихме на 60. То доста неща се промениха след това. С действието и виждаш кои са ти слабите страни, как мога да го правиш по-добре, кога да почваш да буташ, Дори не мога да ти го опиша с думи това нещо, което се случи тогава. Просто за мен 2 години по-късно това нещо е сън, като сън. Добре, че имам футиджа и всичките истории. А футиджа може да се види в твоя канал? Действително в момента го няма футиджа, имам си го на флашка и съм си го прибрал за себе си, ама мисля да сглобя по-нататък видео с цялото нещо. Да. Какъв беше резултата след като се прибрал това пътешествие? Имаше резултати, беше доста сериозен. Все едно си казах, не можах да повярвам, че това нещо се случи, като гледах и видеята и всички тези хора, които се присъединяваха, кампанията, която бяхме направили, това, че пречупих себе си, това да остана сам толкова дълго време със себе си, защото имаше етапи. След като моят приятел се контузия, аз останах сам. И имаше примерно месец, в който съм се бутал сам, спал съм в гората, на гари, бензиностанции, на случайни места, ядеш каквото намериш и просто се буташ всеки ден. Като survival mode, ама ставаш някаква много сериозна версия на себе си. Да, точно. И всички тези страхове, си има в главата си, осъзнаваш, че не съществуват. И да, и до края бях като Робинзон, целият брадясал. Много съм доволен, че го взех това решение. И да, може би, когато приключих пътешествието в Испания, направих някои грешки след това, които доведаха до други уроци в живота, на които научих, но то се е било част от пътя. Да, целият този опит, който си събрал, какво би приложил от събрания
събраното знание в пътуването, което ви предстои сега? Ами, да, сега може да не допускам тези грешки, които допусках там. Нали, да не вдигам много очакванията и да се пренатоварвам с това бутане, да изчисляваме по-добре как, логистиката, къде ще спрем, къде ще хапнем, нали, защото и това е по-малко пътуване, това ще ни отнеме може би 10-12 дни. Естествено не трябва да го подценяваме и него. Но сега знам просто как могат да се случат тези неща, защото вече съм го правил и знам прозорчетата сутрин, примерно когато се събудим, може да излезем, да загреем, да бутаме 2 часа, после да спрем за закуска, да проверим къде е подходящо място да се разпънем палатковия лагер и така нататък. А Дани, ти допитваш ли се до него за някакъв опит, който той има? Защото доколкото знам, ти това не си го правил до сега. Не, аз не съм го правил това. Аз много разчитам на неговия опит. Много се радвам, че се събрахме. Да, пуснал съм му график, който вчера или онен ден си говорихме за него. И да, общо взето, много се радвам, че тази възможност имаме да работим или да бутаме заедно. А теб какво те доведе до това пътешествие, от тази идея да направиш това нещо преди да се запознаеш с него? Какво те мотивира да го направиш и каква е твоята идея, която седи зад мотивацията ти? Аз си спомням една вечер си бях, нали, цял ден работя в градината, навънка пече слънце и съм сам. И минават само някакви крави и коне и не виждам жива душа. Цял ден. Човек, в смисъл, да, не виждам никакви хора. И ми е много самотно, защото градината е толкова красива, има птички навсякъде, пчелички жужжат напред-назад. И е божествено, ти даже идва по-миналата седмица за няколко дена. Но имам чувство, че хората вече не съществуват в природата. И ми беше много такова разтревожено като цяло за обществото и за връзката с природата. И то отдавна ми е така, но както и да е. И работих там цял ден и след това се връщам вкъщи и скролвам си там в Facebook или в Instagram, не помня. И той е същия чат, дето е прекусил щатите. Той сега тази година мисля, че пак го направи той преди 2 години мисля, че го направи за 80 дена, а тази година искаше да го подобри за месец. За месец, да, точно така. 3000 и чат, впрочем, той ни даде тази идея. И направо писах, на секундата просто писах на моите шефове и те много ясно, че веднага се запалиха и така почна да се движи цялото нещо. Като на мен основната ми идея е чрез това пътуване, защото има и нещо странично за мене. Аз карам от 22 години, 23 години някъде. И даже като живях в Щатите, всяко лято си идвах в България. 2007, 2008, 2010, 2012 скейт обществото беше много силно. И почна да запада. И това в цял свят, може би. И това също ме е било много тъжно, защото да карам скейт за мен е като изкуство, нали? Аз не искам да съм най-добрия, просто искам да се забавлявам и да си почивам и да се отпускам и да си правя каквото си искам. И като цяло обществото почна да запада, скейт обществото. И това ми беше много на сърце и също така връзката с природата, защото преди да се преместя в Щатите, аз живях на село и бях много свързан с градината, с зеленчуците, с плодовете. Спомням си първите ми спомени са на село, как отивам в градината и вземам един домат, който е топъл от слънцето и направо там го ям. И даже мога да ви покажа точно къде е в градината и това, на нашето място. Тези двете неща исках да ги съчетая и чрез това скейт пътуване да привлека повече хора да дойдат и да видят нашите градини, където работя и да се свържат малко или много повече с природата и с натуралния начин на живот и с природосъобразното земеделие и да караме скейт също така. Тоест всичко опира до това да обогатим двете култури, скейтбординга и пермакултурата. Да.
А би ли казал какво значи точно пермакултурата за хората, които не знаят? Ами, да, то даже и моят учител Ракеш много трудно отговаря на този въпрос, защото нали, цялата концепция на пермакултурата е много голяма, защото може да се приложи навсякъде, даже извън земеделието. Но ако трябва да съм прост, Си просто скейтър. пермакултурата идва от две думи, които през 80 години в Австралия са ги съчетали, Бил Морисън и Дейвид Холмгрен. Перманентна агрокултура, пермакултура. Обаче това означава, нали, няма значение какво означава, но като цяло това е природосъобразно земеделие, където използваме принципи и етики, създадени от природата, за да имаме изобилие, като подхранваме една цялостна екосистема, вместо само монокултура или, нали, така, да, общото изхранваш, обогатяваш цялата екосистема, така че всичко да е стабилно. И да работи в хармония. Точно да работи в хармония. Защото аз това много силно го вярвам, че, нали, ние се опитаме човечеството се опитва да се създава някакви системи, които работят, обаче човечеството като цяло е съществувало може би само за 1-2% от времето, от когато самата Земя е създадена. 1-2 секунди, ако е било, нали, ако 24 часа е съществувала планетата. Първата система, която е създадена на тази планета, е природата. И тя се е усъвършенствала и продължава да еволюира и продължава да се усъвършенства. И тя работи. И тя наистина работи. Там има синхрон с всички организми и може би това е единствената система, която уважавам. Тоест, както и колегата каза, всичко опира до хармонията, то и по същия начин и с скейтбординга, така че това е твоя път в живота. Да, в смисъл. Аз като живях в Щатите, нали, аз също така затова си тръгнах оттам, защото там живота е много труден и трябва да си много hard и ако търсиш мир и спокойствие, просто ще изядат. Нали, там е dog eat dog world, така че точно като започнах да осъзнавам повече за себе си как искам да живея по-природосъобразен живот, направо веднага се махнах от тази система и дойдох. В България, между другото, е много, много готино, защото, нали, то е някакъв, може би, нали, нихилизъм, но всички живеем в някаква хармония. Всички наполовина малко така сме се отказали, обаче пак много се имаме. Много ми е драго, като съм на село, даже не се познаваме, обаче се махаме си. Всеки божи ден с всеки един от село, здрасти. И аз не знам името на съседа, обаче имаме гати уважението към него. А в Щатите ти не можеш да отидеш до съседа и да кажеш здрасти, аз съм Даниел, дай те поканя на гости, защото ние сме нови. Много е странно. Много са затворени хората и всички са, нали, така един за себе си. Да. България още е много е добре. В смисъл, да. Може би в малките места. Тоест това е една от каузите, която искате да промотирате с това ваше следващо пътешествие. Какво искате да покажете с него? Това е каузата зад това, което ще направите в България, заедно с Гало. Ами, да, както казах, за мен е много важно аз лично искам да обединим повече деца, повече хора, да почнат да карат повече скейт, защото за повечето от нас, които караме,
То е някакво изкуство, което даже и на Запад, като бях в Щатите, ти можеш да слушаш метал, можеш да слушаш хип-хоп, можеш да си някакъв панкар, може да носиш часовник, може да работиш в банка, може да си чистач на тоалетни, обаче като караш скейт няма никакво значение. Абсолютно. И ние сме си аверичета. И това много обединява. И това е... И това е свързано и с пермакултурата. Точно така. Защото е екосистема, която работи заедно. Да, просто си... Чисто натурално, чисто натурално. Тоест тези две неща, скейта и пермакултурата се срещат точно в характера си на екосистема, която работи заедно. Нали? И това разбираме, че е и основната кауза на пътуването ви. Да покажете това нещо, повече хора да знаят за това нещо, защото много хора живеят в един затворен кръг, в който работа вкъщи, може би забравят, че някои неща съществуват, може би не са знали никога. И това е възможност за много хора да разберат. Да, също така нещо друго движещо за мен е, че аз принципно обичам да си бутам границите и искам да призова също хората, че това, което си мислиш, че си, не означава, че е крайната точка. В смисъл, винаги можеш да се пречупиш и да станеш повече. Както той се е пречупил, аз също съм се пречупвал, аз продължавам. В смисъл, аз съм на 37. Обаче се чувствам много по-гъвкав, много по-млад, отколкото очаквах. И искам да покажа на хората, че няма граници. Това, което можем да постигнем. Да ни разкажете малко повече какви са ви плановете, откъде ще тръгнете, откъде ще минете. Какъв е плана за този трип, който ще направите заедно? Тръгваме на 29 май от Брегово, горе от сръбската граница. И се движим по река Дунав. Ще използваме един велосипеден маршрут Дунав Ултра. И после към края на маршрута ще се отцепим и ще минем през Добрич и Варна, нали? Къде е Русе, края? Добрич, Варна. Русе, Добрич, Варна. Да, финалната точка може би ще е Варна на шаха. Ето може да съберем и да отпразнуваме. Ще ни отнеме около 10, между 10 и 12 дни, ако всичко е наред. И успяваме да си изпълним маршрутчетата всеки ден. Имаме няколко места, в които ще спрем и ще спим на хотел. Да кажем на 2 или на 3 дни, за да може да се изкъпем, да си изперем нещата. Няма да вземем много багаж със себе си. Една ранчо. Две блузки, две гащи. Да, 2 чифта дрехи да могат да се сменят. И ще спим на палатка през другото време. С нас ще има още едно момче с колело, което ще снима и ще ни помага с логистиката. Тоест хората ще могат да видят реално цялото нещо. Естествено да, всеки Но ден. всеки ден в реално време? Тоест всеки ден за всеки ден или след като вече приключите, или и двете? И двете. Мисля, че доста ще спаме. Другото нещо, което си мислехме с Дани, понеже той обвързва с каузата за природата и пермакултурата, аз от тази година почна да уча педагогика и винаги съм обичал децата много и също и уроците по скейт, които съм давал на тях. И съм си го дал за цел да науча примерно 20 деца да карат скейт по пътя, случайни деца, които прояви желание. Примерно той да прекопае 20 градини на бабички в селата. Не, между другото много интересно, защото първата ми работа в скейт парка беше да съм учител по скейт. Така че това много яко се Това е още една допирна точка. Много яко, да. Друго нещо. На 1 юни, Деня на детето, ние умишлено тръгваме на 29, за да може на 1 юни да стигнем Козлодуй, където сме поканени от общината на събитие, свързано с децата и скейтборда. И ще прекараме 1 юни в Козлодуй, учейки ги да карат. И се забавляваме с тях. Което много яко напасва и с кампанията и каузата, нали? И представете си колко ще е забавно за тях да чуят, че ние отиваме на другия край на България само с скейтовете. И децата са, може би, единствените, които първата им реакция няма да е "Вие сте луди" или Какво? Те са необременени. Да, това е много яко. Нали? Ще повярват в това нещо, в нашето детско. И
Да, точно като в Малкия принц. Така че на 1 юни, Аз ще бъда с вас там, в Козлодуй. на 1 юни всички Правим. в Козлодуй. 1 юни, Деня на детето, Козлодуй, Супер. Роци по скейт. Може и да не е само за деца. Да. Може и за хората, които не са убили детското в себе си. Искат да правят. Никога не е късно. Да. Долу в описанието може да следите всичките социални мрежи, в които ще ги излъчваме. Можем да отиваме всички заедно да ги посрещнем във Варна. Може, ако искате да дойдете и да карате с нас. Когато правих това в Европа, случваше да идват хора с полети от България, наемаха си колела или купуваха някакви втора ръка и караха с мен. Също бях оставил, нали, на кои дати, в кои градове ще бъда, Както ще бъде и сега. както ще бъде и сега. И хора от тези градове ми писаха, че искат да дойдат да се пробват, да видят колко могат да избутат. Дойде един пич с пениборд и избута 100 км. С пениборд. И Да. да, така или иначе всеки ден ще поствам в моя канал видео, в което ще ти показвам прогреса, който се е случил през деня. И от БНТ всяка сутрин ще се включват на живо, за да видят докъде сме докарали, и след обед също, за да видят докъде сме докарали. Добре, момчета, пожелавам ви лек път тогава и ще се видим във Варна на финала. Преди това в Козлодуй. А преди това с вас Да, в Козлодуй със сигурност. След това ще направим и втория епизод, като се върнете, за да разкажете и за Да. приключенията от цялото пътуване. Може да дойдем брадясали. Може да те брадясали, да. Но поне си иска 5. Ние ще забравихме, не? Добре, мерси и успех! Много благодарим. Благодарим. Действаме. Благодаря за поканата. Чао! Чао!